Днес в Ум без шум няма да говорим за тревога, паника или стрес. Ще обърнем поглед към нещо друго, към тихата и истинска радост. Не онази, шумната, не онова фалшиво «бъди позитивен», а онази радост, която се усеща като топлина някъде под ребрата. Радостта, която често пропускаме, защото бързаме, защото се състезаваме и сравняваме, защото умът ни е пълен с прекалено много шум. Радостта не е нещо, което се случва отвън. Тя е умение. И като всяко умение може да бъде тренирано, не чрез усилие, а чрез насочване. Където е вниманието, там е емоцията. А радостта е въпрос на внимание. Нека да опитаме една незатормозяваща, но доста ефективна техника. Огледай се. Намери или усети нещо привидно съвсем незначително около теб. Може да е ароматът на кафе, гледката от прозореца, топлината на нечия ръка, светлосенките по стената. Нещо наистина малко. Позволи на малкото, приятно нещо да заеме повече място в ума ти. Не е нужно да се насилваш да почувстваш благодарност или друго чувство, което не изпитваш в момента. Остани с това усещане просто няколко секунди по-дълго, отколкото би останало обикновенно. Умът винаги бърза да преминава нататък, но когато задържим вниманието малко повече, мозъкът започва да усилва усещането. Това не е случайност, това е невробиология. Всяко приятно преживяване, удължено дори с 2-3 секунди, се запечатва по-дълбоко. Така се тренира радостта. Не с самозалъгване, че сме много позитивно настроени към всичко и всички, а с малки моменти, които позволяваме на мозъка да усети напълно, преди да ги пусне. Помисли си, колко често не забелязваме нещо приятно. Колко често малкото хубаво се губи между задачите. А умът работи точно така. Той е икономичен. Ако не му покажеш кое е важно, пропуска го. Сега избери още един малък момент на микроудоволствие. Нещо толкова дребно, че обикновено напълно пренебрегваш. Извади го оценките, освети го в ума си и позволи да те докосне. Няма нищо изкуствено в това. Просто практикуваш присъствие. 2 малки, приятни неща, едно след друго, дават на мозъка сигнал, че има пространство за радост. И той започва да се включва. Отделят се хормони на удоволствие и спокойствие. Радостта не винаги е силно и разтърсващо чувство. Понякога е просто миг, в който нищо не тежи. Когато започнеш да забелязваш тези малки леки моменти, мозъкът ти започва да ги търси сам. Невроните се пренастройват, шумът отстъпва. Появява се място за лекота. Нека радостта не е цел за теб. Нека тя да се изгради като навик. И като всяко нещо в ума, започва от едно малко забелязано усещане. Умът ти може да го направи. Невронауката е тествала това. Просто му дай шанс. Това беше твоят момент на радост за днес. Малък, чист и истински. Остани с него. Тишината също може да бъде радост. Ум без шум – твоето място. Абонирай се!